Благодаря, госпожо председател. Господин комисар, по отношение на дейността на Frontex, налице са множество инструменти за защита на границите на Европа. Системата ШИС-2, системата ВИС, разработва се програмата Евросур, предстои стартиране на пилотния проект по пакета интелигентни граници. За да опазим Европа, ни е необходимо най-вече добро сътрудничество. По-ефективно би било да се въведе задължение под ръководството на Frontex за осъществяване на обмен на събираните данни между правозащитните органи на държавите членки и между тях Frontex и Европол, като особен акцент се поставя върху държавите, на които е поверена отговорността да пазят външните европейски граници. И доколкото задълженията кореспондират с права, а отговорността върви ръка за ръка със солидарността, бих искала да припомня, че България и Румъния осъществяват задълженията си по опазване на границите и сигурността на Европа, но въпреки изпълнените изисквания за прием, продължават да стоят вън от Шенгенското пространство. Благодаря.